само цигарата ще махнеш малко. Идеята е да връчим едни награди на някои държавни институции, които много приличат на моята китара. Както виждате, тук липсват струни. Китарата е малко счупена и има дисинхрон в самата грижа за децата. И щеше да е много комично и забавно, ако не говорихме за деца. Говориме за нашите деца, които нямат баща или майка. Наградите са на държавата за нехайство, споделено родителство, има богат опит в европейските държави. И там, където има споделено родителство, дори раждаемостта се покачва. Идеята е, че децата са много по-щастливи и растат в семейна страна. Не страдат от страх, заплахи, насилие, както често се случва в България напоследък.